Здравейте, пичови в боксем, аз съм Гризли 2 свино и това с поредицата Майнкрафт и Маняр. И да, това е Майнкрафт и Маняр и вие сте много готини пичове. Тук си направих леки подобрения. Там до края тето и да... И да ви покажа следващото подобрение, което направих. Фермичка е още една. Тази ферма я обрах и събрах адски много. Сега ще ви покажа, още даже е пораснала. А тук вижте какво съм си направил. Това. Да. И още нещо направих, което ми искаше много усилия. Много усилия. Много мързел имах и едва го направих. Не, ще се много бързо го направих. Той много добра идея, дето ми хрумна. Ето го и него. Кошчем. Сега ще ви покажа. Само да се кача отгоре. Той просто... туалетна да е. Ето. Те си идови не ми трябват. Ще видим нагоре, отиваме се. И мисля си направя торта, обаче забравих как се прави и търсих рецепти и пак можех да намеря. Тая ферма вече остава да си расте, ще гледам нея задните. Тая ферма да порасне цялата ще обера. Не. Абе, излезай си. Така, нека да пробваме как, не помня как беше. Така. И така, и тук не помня какво беше. Какао бинс ли бяха? Макар че аз нямам. И няма нищо остава. И какво ще правим в този епизод? Отивам да развъждам отново. На първо ще отида малко си по-набера. Той трябва да се скри. И да мен като мързи някой път да ходя да спа и прави така. Защото по-добре и без той си имам легло и няма смисъл. Мързиме. Баят пъти го правих той, понеже тук те като правих той. Понеже ма мързеше да ходя да спа. Ако сигурно си кажете, ако нямаше то мини айтъмс. Еми да, щях да ходя да имам то мини айтъмс и... И да, 33 виждате. Оф, мамо. Правих си нова лопата, понеже у нас щупи и сега тук така ще събера глината. И да. Понеже мисля да си направя нещо от глина. Може да си направя цялата къща от глина. Ще бъде готино. Аз пък от глина от... Да, сеща се. И търсим глина. Ако намерим много глина. Ето там има още глина.
Опа, той вече има един стак 100%. Да, познах. Моята мина. Тук може да си направя някакъв като къщичка нещо. Ще видим. Какво? Да. Какво викате си за какво изхвърля сидовете? Имам 4-5 стака за сидове. И... прасетата много са пораснали. Ето и прасе. Ето и прасе. Той прасе. Ето той прасе. И малко кокошки да размножим. Тази кокошка с оная там кокошка. И да, той ще бъде. Той прасе с ония прасе там. И тази кокошка с тази кокошка. Просто няма такива кокошки. И да, той беше. Това беше размножението. Размножих баят. Другия път ще ходят на касапница. Много готино се разви. Ох, че му стресна, ма. Така, отиваме да търсим глина. Всичките дървета са пораснали. Добре. Глина, и то дължи доста глина. Ще има към 2-3 стака. Опа. Не. Да, значи, точно той търсих. Ще ми бъде екстра за намиране на обсидия. Или пък не. Така, ще направя така. Ще се дигна на едно и ще пусна водата. И те става. И ето тук е така водата ще пусна. Така, супер, и сега ще си изчупим обсидиана. Да, ще говоря нещо, да. И мисля, тази поредица да е към 30 епизода. Тази поредица ще бъде сезоните ще бъдат общо 4, поне ще бъдат 100 епизода. И след като свърша, не знам. Наближава 100-ния епизод, който ще кача.
него няма да... От 100-ни епизод до 101 няма да качвам клип, докато този епизод не се бе 2500 гледания. Шегувам се. Към 200 гледания, 100 гледания, 50 гледания, 20 гледания. Ще се събира още много, за да може да си направя и портал към Ада. Не съм си пуснал зомбитата, няма нищо. Забравих. Ще събера около там 30, 20-30. Чакайте си. Айде. Аре, давай, де. Какво правя, бе? Да правим така. Може да няма лава. Супер. Добре става сега. Този епизод ще бъде тъп. Събираме обсидиан. О, какъв интересен епизод. Кой през живота си е събира обсидиан? Никой. Много добре го направиха, че обсидиан не може да се събира така. Аре, моля се, давай още едно. Аре, дига ми се нагоре. Ето за това правя така. Тото и не е голям чит, така че ако някой каже, ти си бати читъра, ще кажа, не е вярно. Не съм читър. Читър е читър. Точка. Тире 15. Това е читър. Да видите какво се казва чит. Майка ми си дойде. И да свържем клипа, че и наши си дойдох.